приятели, аз съм Елик и се оправете с мен за басейн. Да, доста е рано още за басейн, но за вътрешни басейни не е рано. Така, всичко ще побера в тази чанта, която ще я държа на шезлонга. Така, започваме с слънчеви очила. Не знам за какво ми са тези слънчеви очила, може би не знам за какво ми са, като съм вътрешен басейн, но за снимки ми трябва. Значи слагаме. Трябва ми едно гребече, разбира се, да си разреша хубаво косата. И такава топка, която много яки подводни яки неща мога да правя. И банските трябва да снимат, телефона и готова съм. Благодаря, че гледахте, дайте палец нагоре, абонирайте се канала ми и в описанието ще ви в описанието прочетете го, много яко нещо ще ви напиша като послание и мога и да направя влог или ще видим. И да. Обичам ви. Чао, абонирайте за канала ми, защото песните и сериалите наближават да ги кача. Чао, чао!